Здравейте, приятели! Предполагам, че от тъмнела вече сте видяли за какво става дума в това видео. Ще се опитам да обясня какво се случи в последните 3 седмици. Искам да благодаря за невероятната подкрепа на последното видео. Това е на около 7000 гледания. Мисля, че събрахме около над 100 сабскрайбъра за едно видео. Съм очаквал такава подкрепа, изключително много благодаря. И затова искам да ви обясня какво се случи в последния един месец и защо не съм качвал нови видеота след последното. Имах много нелеп инцидент с един теглич, вследствие на което ми се щупи предната броня. Теглича влезе в предната броня. Сега ще се опитам да ви обясня точно как се случи това нещо. Бях излязал абсолютно за една стандартна обиколка, която се правя с колата, да я покарам малко, защото давно не бях карал. Отново. И докато колата загрява, може би нямаше и 5 минути, в които я бях карал и бях обикалял в града. Правя десен завой на булевард Христо Ботев или русенци, както го знаят по-известен като Волов. Пред мен има една баничарка, където и двамата правим десен завой, се опитваме да се включим в движението. Погледнах и отпред пътя е с 3 ленти, за които са запознати, и отпред нямаше нито една кола. Нито една на целия път и на 3 ленти. След което аз вече завъртях погледа наляво, за да видя колите, които идват отдолу, разбира се. И точно в този момент, докато погледна наляво и се обърна отново напред, той поради някаква причина беше спрял. След като погледнах наляво, това става за някакви милисекунди може би, той поради някаква причина не само беше спрял с колата, ами и предполагам, докато понеже пътя е на нагорнище, се беше опитал да вкара първа, за да тръгне. Он беше тръгнала леко назад, при което аз също съм на полусъединител и отивам съвсем леко напред. И докато се обърна и го видя, че идва към мен, аз спрях и пуснах колата назад. Разбира се, моя късмет е ми се падна баничарката с най-големия теглич, който просто докато изобщо се реагира в цялата ситуация, вече беше щупил бронята. Никакъв друг контакт нямаше между двете коли, единствено това, че теглича беше супер дълъг и щупи предната броня. Следователно, на което аз слязох, разбира се, от колата. Не очаквах да има абсолютно никакви поражения по колите, защото те даже не се докоснаха. Аз успях да реагирам на време, но след като слязох, видях, че не е било така. Теглича му беше щупил предната ми броня надясно. Разбира се, на неговата кола нямаше абсолютно нищо. И на моята нямаше абсолютно нищо, освен тази дупка от теглича. Но в крайна сметка дали колата му се е претъркулила назад или аз не съм гледал достатъчно, в крайна сметка аз съм си виновен, защото го удрям отзад и трябваше да съм доста по-внимателен. Достах се единствено и предимно на себе си, защото по принцип съм доста забележителен и никога няма да ми обягнат тези неща, но в този момент явно се разсеях и не го видях. На което, разбира се, сваляне на брони, китване на бронята, боядисване на бронята, което отне доста повече отколкото трябваше. Забавихме се отново с нещата. Колата отново не се кара в продължение на долу-горе един месец. Не мога да направя ново видео, а имах толкова много планирани неща. Както се каза, стана от абсолютно нищо нещо. И двете коли даже не се докоснаха, нямаше никакви поражения. Ако не беше този теглич, нямаше това да се случи. Но в крайна сметка, това правим, какъв ми бил късмета, да съм гледал повече следващия път. Надявам се тези дни да сложим бронята и колата да е готова за каране, но по-важното е какво има в този кашон. Няма да ви казвам какво има, може да си пробвате да познаете в коментарите. Но в следващото видео вече се надявам да го сложим и да видите за какво става дума. В следващото видео вече се надявам бронята да е сложена. Може да караме колата, времето малко да се оправи, че да може да излезем навън. Много благодаря за цялата подкрепа около канала. Искам да пускам видеота скоро, се надявам всичко върви по план да започна. Имам толкова много идеи, които трябва да направим с колата и да ви покажа. Имаме един проблем, който също трябва да атакуваме след време, евентуално, след като направим другите неща. И като цяло това е, най-вероятно съм пропуснал да кажа нещо, но няма как. Приятно прекарване на празниците, весело посрещане на нова година и се надявам скоро да се видим с много повече видеа. Чао, чао!